SOS Locksmith е фирма специализирана в предоставянето на ключарски и аварийни ключарски услуги. Нашите служители са на разположение 24 часа на ден, 7 дни в седмицата. Услугите ни се търсят в случай на счупен или изгубен ключ, както и при опити за взлом. Пристигаме при клиента до 30 минути след регистрирано обаждане. Обслужваме адреси във всички квартали на град София. Ключарите и автоключарите, които работят в SOS Locksmith, са доказали се професионалисти с дългогодишен опит в аварийните ключарски услуги. Всички наши служители са членове на Български ключарски съюз и членуват в Европейската ключарска федерация. Могат да извършват монтаж и демонтаж на брави, патрони и заключващи системи. В нашите магазини ще намерите високотехнологични патрони и брави. Предлагаме оригинални ключове за повечето модели и марки автомобили. Работим с лидерите в производството на професионални заключващи устройства Герда, Аблой, Каба и ГГ и Гемини. Фирмата е оторизиран дилър и оторизиран сервис на Герда. Нашето ключарско ателие е оборудвано с професионални ключарски машини за изработване на всички видове ключове. Притежаваме най-добрият уред за автодиагностика в света Abritus. SOS Locksmith проектира и монтира съвременни системи за контрол на достъпа в жилищни сгради, складове и бизнес сгради.